Здравейте! Много ми е приятно да бъда отново с вас през следващия час и се надявам да ви бъда полезна с познанията си и опита си като лекар. Казвам се доктор Снежа Нейчева и съм общо практикуващ лекар. Имам специалност обща медицина и това ми дава възможност да работя с деца. В момента специализирам белодробни болести. Това ме прави още по-уверена по отношение на заболяванията на дихателната система. Затова практиката ми е голяма и разнообразна. И за голямо мое щастие има много деца от различни възрастови групи, които са най-прекрасната част от работата ми. Имам удоволствието да споделя с вас опита и познанията си на тема болки в гърлото. Какви са най-честите причини за това? Наближават студените зимни дни, а заедно с тях и грипните, простудните и респираторните инфекции и заболявания, както при възрастните, така и при малките деца. Бих искала нашият разговор по този толкова актуален въпрос, болка в гърлото, да протече с следната последователност. Първо да посоча най-важните и най-честите причини за болка в гърлото, защото те са страшно много в медицината. Второ, да посоча най-важните симптоми, които са свързани с това оплакване и съвсем кратко да ви препоръчам основни неща, с които трябва да се ориентирате вие, родителите, преди да успеете да проведете преглед на децата си. Трето, не на последно място, да ви напомня за съвсем простичките неща, с които можем да подготвим детският организъм, а и своя, за да можем да се радваме на здраве и през зимните дни на годината. Причините за гърлобол, както ви казах, са страшно много. Това е един от най-честите симптоми в медицината. Може да се дължи на инфекциозни заболявания, на проблеми на хранопровода, като например гастроезофагиална болест, травми, инфекциозна мононуклеоза, вирусни и бактериални инфекции, водещи до възпаление на сливиците, повръщане, кашлица и много, много други. Не е нужно да изреждам всички в момента. Ще се старая да посоча най-честите и тези, които представляват интерес за вас. Болката в гърлото може да бъде придружена от други симптоми. В зависимост от основното заболяване, така тя става признак на различни проблеми в човешкото тяло. Някои от тези симптоми са кашлица, затруднено дишане, сухота в гърлото, увеличени лимфни възли, поява на бели петна по сливиците, затруднено преглъщане, киселини в стомаха, повръщане, болка в тялото, висока температура и втрисане, както и спотяване. Гърлото е началната част от дихателната система. Повечето от хората са свикнали да дишат през устата, а поетият през устата въздух е незатоплен, непречистен, сух, което всъщност води до увреждане на лигавиците на гърлото. Оттам възпаление на сливиците, както и на гласните струни. Най-честа причина за болката в гърлото е обикновената настинка. При нея главните симптоми са затруднено преглъщане и болка, пресъхване на устата и облагане на гърлото и фарингса, усещане за драскане, болка и сухота, оток и възпаление на лигавиците. Първо и най-често възпаление в гърлото, това е възпалението на сливиците. Най-широко известната на хората ангина. В учебниците по медицина тя се нарича тонзилит. Основна причина за възникване на това възпаление са бактериите. Тя се различава много лесно по зачервените и подути сливици, с налепи по тях, с белезникави или жълтеникави петна. Това са всъщност колониите на бактериите. Ако сливиците са махнати, може да се получи ангина на лимфните пътища. Има почти винаги увеличени лимфни възли. Второто възпаление в гърлото, също много често, това е възпаление на лигавицата на фаринкс.
Причината за това заболяване е отново инфекция. Така наречения фарингит. Основен симптом при него – това е болезненото преглъщане. Хората усещат и казват, че имат усещане за чуждо тяло в гърлото. Третото възпаление на гърлото – това са гласните струни или тъй наречения ларингс. Заболяването се нарича ларингит. Тук има възпаление на лигавицата, която тапицира гласните струни. Освен бактерии и вируси, като причина, понякога може да се дължи на натоварване на гласните струни при някои ситуации, като например продължителен плач, викане и при възрастните, например учители, певци и така нататък. При децата има още едно важно заболяване, което съпътства и започва с болка в гърлото. Това е острото възпаление на ушите. Тъй нареченият отит. Той винаги започва с болка в гърлото. Има два подхода в това заболяване. Първо, да се изчака, да се наблюдава детето, без започване на антибиотична терапия, но с обезболяващи лекарства, каквито най-често са панадол сироп или панадол таблетки, бърз обезболяващ и противовъзпалителен ефект, както е локално приложение на отипакс капки, също обезболяващи. Този подход на изчакване обаче може да се приложи, като се преценя от няколко допълнителни фактора. Единият фактор е тежестта на заболяването, колко тежко се уврежда общото състояние на човека. При деца, например, под 6 месеца се насочва незабавно за антибиотична терапия, поради увеличен риск от тежко протичане на заболяването. При деца от 6 месеца до 2 години се започва след поставяне на диагноза или ако има тежко протичане. Тоест, освен тежестта на заболяването, изключително важен фактор е възрастта на детето. Другият подход е на ранно започване на антибиотична терапия. Както казах, това се определя както от възрастта на детето, от сигурността на диагнозата, така и от тежестта на протичането. Винаги е необходимо да се приложи обаче противовъзпалително, обезболяващо лечение, каквото споменах с панадол, отипакс, аналгин или норофен. Най-често обаче причинителите са вируси. Понякога допълнително се наслагва бактерия, всъщност тя довежда до усложнения на заболяването. Счита се, че децата в ранна възраст имат между 5 и 7 епизода на остро респираторно заболяване и почти никога гърлоболът не отсъства като симптом. А в около 10-15 от тези деца може и повече, до 12 и повече епизода в годината. С увеличаване на възрастта, честотата на тези заболявания значително намалява, т.е. много често те са основно разпространители на тези заболявания в семейството. Тези болести имат определена сезонност, както особено са изразени в началото на училищният сезон. Най-честите причинители на болката в гърлото от вирусите са коронавирус, парагрип и грип, аденовирус, риновирусите. За съжаление, след контакт с тези вируси не се създава до животен имунитет и хората могат да заболеят отново от същият вирус. Риновирусите са най-честите причинители на острите хреми. Те циркулират целогодишно, но основната заболеваемост е през есента. Коронавирусите също чести. Те много трудно се доказват лабораторно и затова са не толкова добре проучени. От тях има обаче подтипове, които довеждат много често до хоспитализации, защото могат да причинят тежки синоити през зимата и пролетта. Парагрипният и респираторно-синцитиалният вирус обикновено водят до тежки респираторни заболявания, хоспитализации, поради това, че засягат ларингса и водят до остри ларингити, остри бронхити, обикновено през третата и четвъртата година от живота на детето. Парагрип тип 3, например, води до пневмония и бронхиолит детска възраст.
Респираторно-синцитиалният вирус причинява тежки заболявания на децата под една година, така наречената остра респираторна болест, фарингоконюнктивална треска и пневмония. Разказвам ви всичко това, за да разберете колко много неща от важно по-важно за здравето на детето могат да причинят и да започнат с една болка в гърлото. Затова е необходимо да се провеждат прегледи и профилактика. Мисля, че ще ви е любопитно да ви кажа няколко думи за това какво представлява гърлото и защо е такава огромна роля във всички заболявания на дихателната система. Всички вие знаете, че то е входна врата на микроорганизмите през устната кухина. Небните сливици или така наречените тонзили са съставени от лимфоидна тъкан. Тя е част от имунната система. Затова е много важна роля на гърлото. Размера на тонзилите се увеличава до 18 годишна възраст. След това спира развитието си, понякога даже много бързо намаляват размера си. Те са разположени в задната част на устната кухина между двете дъги на мекото небце. Покрити са с епител, който съдържа местна клетки с специализирана функция – защита от навлизането на чужди тела. Тези специализирани клетки от епитела на тонзилите се наричат имунокомпетентни клетки. Те са част от покриващата тъкъл, т.е. епитела, която е основният пазител на човека. При възпаление, освен болка, която е първи и задължителен симптом, се вижда отток и зачервяване. Сливиците са с увеличен размер, гърлото е болезнено, с усещане за драскане, има режеща болка, болка при преглъщане, заедно с придружаващите симптоми, които говорят за осложнение. Повишена температура, обложен език, участен пулс, лош дъх от устата, главоболие, промени в гласа, поради затрудненото движение на мекото небце. Искам да ви посъветвам да не подценявате този комплекс от симптоми, защото понякога това може да доведе до осложнения. Такова осложнение е перитонзиларният абсцес. Това е възпаление на околната тъкан на тонзилите. Не може да се отвори устата, много висока температура е детето, силно увреждане на общо състояние. Друго осложнение е оттока на ларинкса. Живото застрашаващо състояние, изискващо лекарска намеса. Острия ревматизъм, който след 6 седмици от възпаленото гърло настъпва болка в ставите поради натрупване на антитела, продуцирани срещу антигените на бета-стрептокок. Друго осложнение е възпаление на средното ухо. Острия гломерулоневрит. Хроничният тонзилит. До тук ви посочих едни от най-честите причини за болка в гърлото, както и симптоми и болестни единици, до които те могат да доведат. Искам само да спомена, че понякога болката на гърлото може да е предвестник на различни шарки. Скарлатината протича, обаче освен с болка в гърлото и с характерен обрив. Инфекциозната мононуклеоза, освен острата болка в гърлото, има и повсеместно увеличение на лимфни възли. Сигурна съм, че основен проблем, който вълнува почти всички родители, това са аденоидните вегетации, тъй наречената трета сливица. Това е фарингиалната тонзила, която се увеличава от честите остри инфекции на горните дихателни пътища, нарушава се носното дишане, блокира се отвора на Евстахиевата тръба и така се създава възможност за отит. Синоид, екзема на входа на носа, боледуват обикновено деца над 3 годишна възраст, но най-често между 3 и 7. Всички деца се раждат с трета сливица, която заема частично носоглътката, но ако тя се възпали, започва да заема по-голяма част от тази носоглътка. Така те страдат от непрекъснат порочен кръг. Хрема, болка в гърлото, синоид, отит, антибиотик. След него минават няколко седмици и отново се започва с хрема. Много важно нещо, което искам да знаете,
За тези деца е тъй нареченият аденоиден фациес, т.е. видът на децата е много характерен. Те спят с полуотворена уста, имат един хипопластичен нос, тесни ноздри, гъгнив и носов глас, дразнеща кашлица, един намален вкус, намален слух, намалено обоняние. Тези лица могат да се забавят и в умственото си развитие, защото страдат от хроничен недостиг на кислород. Съществуват няколко нови методи за уточняване на този проблем. Освен характерните оплаквания на децата от болка и всичко, което съобщих по-горе, може да бъде проведена рентгенография на носоглътката в профил. Единственият недостиг на този метод е облъчването на детето, макар и нищожно при съвременните апарати. Вторият метод, това е ендоскопия на носоглътката. Тъй нареченият директен оглед на носоглътката и тонзилата. Налага се обаче поради малката възраст на децата да се прави обща анестезия. Това не е съществен проблем. Третият метод е акустичната ринометрия. Лесен, безвреден и много бърз метод. С него става изследване конфигурацията на носоглътката, но също така и на носните ходове на пациента. Така може да се отдиференцира, ако водещ проблем, например, алергията. Това е метод, който може да обективизира резултата от лечението на алергичните деца с антиалергично лечение, примерно след 3 месеца такова лечение. Следващото важно нещо, което със сигурност тревожи родителите, които имат такова дете, е дали това дете да се оперира. Видимо, детето е напълно здраво. Има обаче една непрестанна болка в гърлото, има се такъв фациес, има се рецидивиращи отити и намален слух, има назофарингит, постоянен или рецидивиращ, има увеличени ливни възли по шията, главоболие и болки в ставите, има хронична умора и вялост, липса на апетит и на настроение. Всичко това, което изброих на куп, прави операцията неотложна. Обикновено се оперират деца между 2 и 5 години. Операцията е лека и бърза. Тя е за около 30 минутки, не носи особено големи рискове. След тази операция в гърлото остава така нареченият лимфоиден пръстен на Пирогов, което всъщност представлява мястото, което осъществява функцията на сливицата, служейки за бариера на инфекциите. Не бива след операция да се приемат горещи течности, не бива да се употребява твърда и трудно дъвчеща се храна, пържено, люто и всичко, което може да раздразни гърлото и да причини отново болка. След като премине тази операция, е необходимо да се продължи работа по имунната система на детето. Тя да започне да се подсилва. Както сами разбирате, уважаеми родители, първото и най-важно нещо е да се установи причината за болката в гърлото. След като се спрях максимално за времето, с което разполагаме, върху причините и различните видове симптоми, съпътстващи болката в гърлото, и набелязах основните заболявания, най-чести в ежедневието, протичащи с този важен и много пъти пренебрегван симптом болка в гърлото, искам да ви набележа и някои основни моменти в лечението на този симптом и заболяванията, които протичат с него. Когато ние усетим болка в гърлото, най-напред се сещаме за чая. Топлина, търсим най-добрият за това. Има много варианти. Чай от мащърка, лайка, босилек, зелен чай. Обикновено ги съпътстваме с мед и лимон и различни други вещества, като например кармолис и други етерични масла. В това няма нищо лошо. Искам да знаете, че трябва да се избягват топлите напитки в такъв случай, защото топлината спомага за развитието на бактериите и болестта се задълбочава. Много правилно и добре полезно ще бъде, ако се прави гъргара с тези чайчета. Така може да се избегне употреба на таблетки, които са засмучени, които имат много често неприятен вкус, както и странични ефекти. Не може обаче да се избегне по никакъв начин обезболяващите медикаменти.
Като най-широко използвано тях е панадола, защото болката е остра, силна и се появява основно нощем. Усещането е като че ли заседнала кост в гърлото. Панадола е със силен централен аналгетичен и антипиретичен ефект, т.е. обезболяващ и температуропонижаващ ефект. 15 мг на килограм тегло на 6 часа е дозировката за възрастни. Под 3-месечна възраст 10 мг на килограм тегло само по лекарско назначение. Тъй като тези деца са малки и там парацетамола е лекарство, което трябва много предпазливо да се използва. Началото на действието на лекарството е около 300-та минута. Употребява се при температура и при болка в гърлото, пък и при друг тип болки, остри възпалителни заболявания. Може да бъде прилаган панадол сиропа след имунизации. Продължителността на лечението с това лекарство може да бъде не повече от 5 дни максимум. Друго подобно на него лекарство с една прекрасна комбинация е параковдала. Той обаче се използва само за възрастни, с няколко съставки, които обезболяват, намаляват температурата, потискат кашлицата и подобряват главоболието и общата болка в тялото. Може да се приложи също норофен или друг вид препарат, съдържащ ибупрофен, също така аналгин. При така наречените сериозни отити, т.е. след вирусни, антибиотичното, противовъзпалителното лечение не може да помогне толкова добре, ако не се постави и противоалергично лечение. И така, третата част от моето изложение ще бъде свързана с възможността да се предпазим от болката в гърлото или, ако може, с простички начини да я спрем, ако тя вече е настъпила. След като ви посочих нейните причинители и характеристики при различните заболявания. Улисани в забързаното ни ежедневие, ние често забравяме простичките неща, с които можем да подготвим детският организъм за зимните месеци. На първо място това е храненето. Храненето за бебетата, естественото хранене, кърменето, това е най-голямата защита на детето, тъй като кърмата, за разлика от всички млека, обогатена с пробиотици и пребиотици, има антитела, които се съдържат в кърмата и майките предават на готов вид на своите бебета. Правилното захранване, касаещо по-големите деца, плодовите сокчета, пюренцата, кашите, зеленчуково-месните пюрета и всичко това съобразно възрастта по месеци. Трябва всички тези захранвания да се съобразяват с фамилната обремененост или ако детето си има някакъв атопичен терен. Храненето на майката. Тя трябва да избягва тютюнопушене, алкохол, седативни лекарства. Разходката на децата на чист въздух. Имуно- и ваксинопрофилактиката. Тук ще се спра малко по-подробно, защото това е нещо, което е особено важно и все още непознато на голяма част от родителите. Ползват се много фитопрепарати. Например, ехинацея, като мощен имуностимулатор в различни варианти за различни възрасти. Има я като капки, като таблетки, коластрата, зелените водорасли, имуносупорта, какъвто е, той е един коктейл от билки. Не мога да пропусна хомеопатията, инфлуцита. Това са таблетки, които на практика са изключително подробно проучени в целия свят. Могат да се разтварят във вода, могат да се смучат. Изследван е влиянието на инфлуцита върху ефекта на вируса, причиняващ птичия грип. Това е един противогрипен препарат, отличен, абсолютно безобиден. Необходимо е да се ползва не само като лечение, но и като профилактика при вирусни инфекции. Не мога да не спомена шуслеровите соли. Шуслерова сол номер 3, номер 8, с вълшебен ефект за лечение. Осцилококцинума. Болката в гърлото изисква също хомеопатичния препарат тонзилотрен. Уважаеми родители, искам да ви помоля да започнете да профилактирате децата си спрямо това, което е проблемно за тях. Тоест, ако болетуват предимно от гърло, ще сложите лекарства, които ще помагат за гърлото. Ако предимно боледуват от хреми, ще профилактирате с лекарства, които са за това. Такъв препарат, например, е синопред.
Не чакайте да се разболеят и тогава да ги лекувате. Тогава става трудно и обикновено лечението е агресивно с антибиотици. Искам също да ви помоля, когато детето има температура от някакво болно гърло или по какъвто и да е друг, каквато и да е друга причина, да не се стремите веднага и на всяка цена да сваляте температурата. Да, тя е важна и необходимо да се проследи. Да, тя е знак, че се случва с детето нещо, което е необходимо да наблюдаваме. Да, тя е притеснение за вас. Но повишаването на температурата всъщност означава справяне на организма с вируса. Защото не знам дали вие знаете, вирусите се разрушават при температура над 37,8 градуса. Така че оставането на детето за известно време без антипиретик само би му помогнало в справяне на имунната система с вирусното заболяване. По-добре е да се включат противовирусни лекарства, какъвто инфлуцида, изопренозина, осцилококциномът, и антипиретици, панадол сироп или таблетки при по-големите деца, като симптоматично лечение. Антибиотиците могат да се включват на втория, третия ден от началото на заболяването. И то, ако има влошаване, тогава е необходимо, освен преглед, ако настъпи някакво осложнение, като отит, ринит, синоид, детето може да бъде дори хоспитализирано. Антибиотиците са едно от големите открития на медицината и в някои случаи те наистина са животоспасяващи, но много често употребата им е неоснователна. Повечето заболявания напоследък са вирусни, а срещу тях антибиотиците са абсолютно безсилни. Медицината напредва всеки изминат ден. На пазара се появяват все по-мощни и по-нови лекарства, а всъщност в същото време децата стават все по-болни. Мисля, че този проблем има две страни. От една страна неоправдано и неконтролирано изписване на все повече лекарства. И от друга страна все по-слабия имунитет на децата. Независимо от причините, обаче, все по-често родителите се обръщат към холистичната медицина, към билколечението, към хранителните добавки, разочаровани от последните постижения на лекарствената индустрия. Много голям проблем на децата са детските ясли и градини, където има голяма заболеваемост. Детето обикновено всяка седмица или няколко пъти в месеца е болно. Затова, уважаеми родители, правете така да подготвяте децата си, т.е. да ги закалявате и да ги профилактирате. Нормалните болки в гърлото, без осложнения, се лекуват с много традиционни домашни средства. Гъргари с солена вода и лайка, сироп с лук и мед, употребата на салвия чай като инхалации и гъргара, компреси, бани с билки. В крайна сметка, децата обаче се оздравяват, защото природата е нещо уникално и могъщо. Тя е дарила детският организъм с огромен жизнен потенциал. И в крехкото детско телце се крият механизми, помагащи му да оцелее въпреки всичко. Те са като семенцата, толкова са малки и толкова раними. Когато ги посяваме, след няколко години, от тях израства едно прекрасно дръвче, отрупано с плодове. През тези години то се е нуждаело от въздух, вода, слънце и храна. Има ли някаква основателна причина да не правим същото и ние с децата си? Да им осигуряваме същите тези неща и да им ги поднасяме с много любов. Лично аз не намирам такава причина. В ранната детска възраст не е толкова важно как ще лекуваме детето, а как ще го храним. За мен пълноценната и балансирана храна, която започва с първите глътки коластра и продължава с кърменето и по-нататъчното правилно захранване и включване в ежедневието на пробиотици, есенциални мастни киселини, микроводорасли и растителни мазнини, можем да снабдяваме организма с всички хранителни съставки, а той от своя страна да расте и укрепва. Апелът ми е следният. Нека не се бъркаме грубо и некомпетентно в природните дела. Нека гледаме и се грижим за най-голямото си богатство децата,
спазвайки завета на Хипократ, че храната е нашето лекарство. Така можем да се осигурим здраво гърло и здрава дихателна система. И тогава ще се осигурим зима без антибиотици. С това прекрасно пожелание за здраве и щастливи мигове с децата ви се разделяме. За мен ще бъде удоволствие, ако съм успяла да ви помогна в отговорите на голяма част от нелеките въпроси, които всеки от вас се задава в ежедневието, свързани с здравето на децата ви, вашето най-голямо богатство. Бъдете здрави!